дефанзивни промени, струва ми се. Изстрел сега от дистанция в Александър Любенов. Той обаче се намеси неубедително и 1 на 0. Види Триболе открива резултата. Гол, който ще тежи на съвестта на Александър Любенов. При първоначалния изстрел не успя да реагира вратаря. Изпусна топката и Вини Триволе се оказа най-съобразителен, за да открие 1 на 0 за Берое. Изчакваме, разбира се, да видим дали всичко е редовно с позицията на Триволе в момента на изстрела. Ето го изпълнението. Да, абсолютно никаква засада. Голът е напълно редовен. 1 на 0 за Берое. Серкан. Тунгара, това е лошо за Локомотив. 2 на 0 за Берое. Абубакар Тунгара е точен в 66-та минута и ето как за 5 минути заради нанесаха двоен удар по амбициите на Локомотив. Абубакар Тунгара с дежурния си гол. Негов 9-ти от началото на сезона. Оживление и сред гостуващите привърж поредна победа под ръководството на Николай Киров. Съркан с отличния пас към Тунгара. Перфектна асистенция, наистина много елегантно, много изящно действие от страна на Съркан. Между трима, четирима футболисти на Локомотив прекара топката, за да изведе Тунгара сам срещу Любенов. Тук вратаря нямаше какво да направи. И така 2 на 0 за Берое.